Моисей стоеше на брега на Червеното море, сърцето му биеше бързо, а погледът му беше обърнат към многобройните евреи, които се събираха зад него. Страхът и несигурността бяха видими в очите на народа, но Моисей знаеше, че не може да се върне назад. Фараонът и неговите войски ги преследваха, а времето за действие изтичаше. Не се страхувайте, Господ е с нас, извика той, опитвайки се да вдъхне кураж в сърцата на своите сънародници. Въздухът беше изпълнен с напрежение, а вълните на морето се разбиваха в скалите. Сякаш самата природа се бореше с тях. Моисей вдигна ръка, молейки се за помощ. Сякаш в отговор на молитвите му. Небето се затъмни и вятърът започна да духа. Вълните на морето се разделиха, образувайки пътека от суха земя. Вървете! Заповяда той. А народът, изпълнен с удивление, започна да преминава. Докато вървяха, Моисей усещаше как страхът и надеждата се борят в сърцето му. Всеки стъпка, всеки звук на краката им по земята беше като ехо на история, която се пишеше в момента. Децата плачеха, жените шепнеха молитви, а мъжете гледаха назад, страхувайки се от приближаващите се войски. Изведнъж зад тях се чуха звуци от колесници. Фараонът не се беше отказал. Бързо! Извика Моисей, а народът ускори крачките си. Въздухът беше изпълнен с напрежение и страх, но Моисей знаеше, че не може да спре. Той се обърна и вдигна ръка отново. Господи, помогни ни, извика той. И в този момент морето се затвори зад тях. Вълните се разразиха, поглъщайки преследвачите. Чувството на освобождение и спасение изпълни сърцата на евреите. Те бяха свободни. Когато достигнаха другия бряг, Моисей се обърна и погледна назад. Водата се успокои, а вълните отново се разляха. Ние сме свободни. Извика той, а народът избухна в радостни възгласи. Те танцуваха и пееха, благодарейки на Бога за чудото, което бяха преживели. Моисей знаеше, че пътят напред ще бъде труден. Но сега, след това велико чудо, той беше уверен, че с вяра и смелост те ще успеят да преодолеят всяко изпитание. Моисей стоеше на брега на Червеното